И коста хора, вие сте с Алекс БГ. Днес ще разглеждаме едно приложение на, например, айде YouTube да започнем. Ще гледаме TikTok на Шарохекс. Добре, хора, сега тръгваме надолу. Има и други клипове, аз търся на Шаро. Яда тук да го... Шарохекс. Добре, ето го. Само да му намерим канала. Ето, влизаме в канал. Ето тук надолу са тиктоковете му. Чакай, ето тук видеоклипове. Добре. Тук нов... Не. Видео ученик. Искат, аз мисля, например, ето този клип. Хайде да го пуснем. Решаваш си починиш какво намираш, този голос. Почваш си играеш с него, но прекаляваш и ти се завива. Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. Абонирайте се и за мен, не само за Също така може да използвате промокодовете HEX и Имам HEX два абоната, един от лаптоп, другия не знам кой е. Добре, хайде гледайте. Ставай. Ставаш ли? Първо, кой за Бога спи открит? Аз просто не се ли завия, изобщо дори няма да легна. Айде! Майко мила! Само дето тя не беше вътре, де, че ако беше... Ще ти открадна лаптопа. Смели думи, но не ти го препоръчвам. Да приемем случая, в който ти незабелязано се промъкаш вкъщи. Намираш лаптопа и си казваш, вау, това беше фасулска работа. Но там тече образователен клип на Слави от The Flashers, който възбужда интереса ти и решаваш да научиш нещо ново. Чао. До нови срещи. Клипът свършва и ти вече си изморен. Решаваш си починиш какво намираш, този голос. Почваш си играеш с него, но прекаляваш и ти се завива свят. Затова хукваш да бягаш към туалетната, за да може да повръщаш. Молиш се всичко да бъде наред. Так му отваряш банята, но там те очаквам аз, устроил успешна засада и готов да прекрати съществуването ти. Добре, това е брутално. Как искам да се държа с госпожите ми, обаче знам, че не мога. Госпожо! Ела, ела подскажи 4. 3-4, след ела. Ама така, ако тръгнат да се държат всички. Госпожо, уважавам, ама няма си свалят ръката, защото викът забременяхте бяха дигнати, нали? Бяха във въздуха, нали? Аз не съм на зора, просто те ми е удобно, сега ви... Водичка, госпожа... Между другото, и на мен винаги ми е било по-удобно краката ми да са качени по принцип на стола, не така да са просто изправени на някъде, да са ми на стола. Обаче, поради проблем с лявото ми коляно и когато си го кача и забравя да го сваля скоро, после едвам ходя. Добре, да продължим. Гледам, днеска си насухо. Не, госпожо, като сега не знаете как са обичами, към семейство сме, госпожо. Аха. В час сме да си оставя телефона. Вие си оставете очите на чина. Ако ще пуска музика, да ви пусна нещо хубаво. И вие много ги разберете. Сега ще пусна един майко гърми. Госпожо, гърми. Да, госпожо, който го дава е. Дай, мой ред. Може става. Добре, може би съм ставал свидетел на подобни простоти, но само единствено в 12 клас, защото на учениците тогава вече изобщо не им пука.
И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал. И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал. Какво е това, бе? И ти си парцал, и аз съм парцал. Край. Това нещо ще ми стане мото. И ти си парцал, и аз съм парцал. Право ти здрават. Колко ще ми направиш ли чай? И ти малка ли си да се направиш? Забравя да те попитам, мет и лимон да ти сложа? Да. Айде! Много е послушен, вика. Господине, по какво работят според вас инфлуенсърите? Що така? Не ви се говори за инфлуенсър или? Не. Вие сте истински инфлуенсър. Не сте ли чувал за инфлуенсърите? Сега е много модерно. Чувал съм за Корнелия Нинова. По какво работят според вас инфлуенсърите? Не. Как е чувал за такова нещо, пък за това не е? О, не. Хванеш гадже, през зимата на 2020 трябва да е най-шибано невъзможното нещо. Дори да се заребите с някакво момиче в социалните мрежи и тя да се навие да излезе с вас, къде ще излезе? Заведения, дискотеки, нищо не бачка. Кино, мол, пак ни бачка. Ще излезеш с нея на разходка навънка, ще седнете на някой пейка. И къде ще излезете на някаква пейка? То навънка е пах ти куче, студ ти ще залепнеш на тази пейка. И какво излизам? Че ви не мога да се видите на живо. Да не говорим за кепаса. Най-много гаджета във Фейсбук. Най-добрата опция май е да стоите в кола на топло. Ето го. Майчице мила, на минус 17 човека си излиза от водата и сиръфа сладолед. Що сладолед е по-топъл от водата? Добре дошли в Русия, да. Майчице. Кажи едно двуцифрено число. 25. А защо не 52? Сядай двойка! Ненчо! Стани ти! Сега ще го бие. Кажи ми едно двуцифрено число. 33. А защо не? Защо ли 33? Какъв си ми хитрец! Я да видим сега колко си добър по биология. Кажи ми, моето момче, какво ще се получи, ако маймуна се кръстоса с крокодил? Страшен грозник, госпожо. Глупости! Маймуна не може да се кръстоса с крокодил. Не могат да се кръстосват. При вас как се е получило? Двойка получаваш! Жалко, че го няма и в последния. 25. Това шоу, между другото, изобщо излъчват ли го още? Защото аз не гледам телевизия от години и си нямам идея дали го има още. Ще го лапна! Няма да го лапаш. Ще го лапна! Няма да го лапаш. Ще го лапна! Няма да го лапаш. Лапай! Не можеш. Да лапа го. Аз съм дърта пияница. Кой го помни това? Айрия спаница. И аз не обичам Айрия обаче. Докато карам Мале, това беше станало хит. съм дърта пияница. Това ще бъде май ретро епизод. И Балкана страница. Безкъсметно. Мазна баничка. Точно така. What? Немо? Това е от Frozen. О, и пуска ледчета. Цар Лъв. Това е много яко. Еха. Шатлята преди. Майко мила. И сега. Ау. Тук на колко съм бил? Чакайте, опитвам се да се сетя. Някъде около 16. Какви клечки за зъби съм имал. Олеле. А това от тази година. Това са 5 години разлика. Брех. Тоше. Тоше. Вие да не сте правили 69 с кака Славка? Да нямам някой косъм чубиш до зъбите. Не.
Пълен с лайна. Ужас! Абе, бат, Тоши. Аз съм изпил 2 или 3 бири. 2-3 бири правят ли 4 промила алкохол в кръвта? 4 промила. Хора, май това ще бъде само едно видео на един клип. Вау! Това няма как да стане. Големи вашите бири. Човекът дори знае какво говори. Шо кенче. А преди кенчетата? Аз не пия друг алкохол. Айде, 4 промила.